Така, днеска продължаваме с книгата на Михаил Айванхов «От човека към Бога, сефиротите и ангелските иерархии», като ще продължиме с областите на дървото на живота. До сега разгледахме, че дървото има 10 сефири, като имаме 4 свята. Сега да видим какви още области има в дървото на живота. Страница 29 от книгата. Така, започвам с учителя преди 100 години, какво ни е казал в беседата «Който има мир». Неделна беседа, държана в Търново. Когато живота иде от Бога, тогава това е едно разумно начало. А пък когато човек не върви по този път, тогава скърбите го посещават и завладяват. Скърбите на сегашното развитие на човечеството са неизбежни, понеже самия свят, в който ние живеем, не е неизменен. Той е все променчив. Та онзи, който е влязъл в школата, трябва да изучава закона за правдата и да го прилага. Той трябва да бъде верен на закона, който действа в него. Който е праведен, той благоденства. Праведният човек не може да бъде изнуден. Схващайте правдата като наука. Тогава, докато човек е нечист, той ще бъде далеч от Бога. И тъй, своите упражнения схващайте като едно упражнение. То е една необходимост. И тази наука да не ви се вижда тежка, защото без наука ще има само невежество. И учителя казва, че трябва да се храним от дърво, от плодовете на дървото на живота. И така, продължаваме с Михаил Иванов от 29-та страница. Според кабалистите, битието е една цялост, едно единство, съвършен израз, на което се явява дървото на сефиротите. В тази цялост обаче те разграничават няколко различни области. Имаме 4 плана или 4 свята. Отгоре надолу те са както следва. Ацилут, или както на еврейски се казва Олам Ацилут, това е архетипният, така наречения архетипен свят или свят на първичните излъчвания, състоящ се от сефирите Кетер, Хохма и Бина. Ето ги. Кетер, Хохма и Бина. И тук нарочно съм ви сложила тази схема, за да запомните, че ние учим едно дърво с 10 сефири. Но във всяка сефира, във всяка една сефира, имаме по още едно дърво на живота. И когато се спуска първоначалния импулс, той върви отгоре надолу по пътя на така наречената светкавица. Това е един от атрибутите на дървото на живота. Светкавицата. Тя обхожда сефирите, като започнем Кетер, Хохма, Бина, Хесет, Гебура, Тиферет, Нецах, Хот, Ясот, Малкут. По 10, 100 сефири. Да, това е числото 100. Сега, има едно разграничение на световете, което тук го дава Михаил. Първите 3 сефири той ги слага към архетипния свят, божествения свят, света на принципите, на първичните излъчвания, Кетер, Хохма и Бина. Следващия, това е свят на единство и владение на първичния огън,
който всъщност се отбелязва с еврейската буква Йод. Тоест, името на Бога е Йод, Хе, Вау, Хе. Първата буква означава света Ацилут, Йод, огъня. Олам Брия е втория триъгълник, който включва сефирите Хесед, Гебура и Тиферет. Вие може да си гледате схемичката, която е на книгата. 31-ва страница. Да. Това е светът на съзиданието или творческия свят, още се нарича. Като това е света на обособените разуми, на чистия дух. Там се намират архангелите. И това е владението на буквата Хе, на първичната вода. Ето е тук буквата Хе от свещеното име на Бога. Следващия свят е Ейцира или света на образуването или Олам Ейцира, както е на еврейски, още се нарича света на формирането, включва сефирите Нецах, Хот и Есот. Нецах, Хот и Есот. Оп, извинявайте. Добре. Това е света на буквата Вау, третата буква от божественото име, и това е първичния въздух. И последния свят е само от една сефира, Малкут. Това е Олам Асия, света на действието. И на крайната буква Хе. Опа. Показваш ли я? Показвам. На тетраграматон. Това е елемента първична земя. Тук отново са на лице иерархичните отношения между света горе и света долу, които също имат свое съответствие вътре в човешкото същество. Тук разглеждаме света Ейцира, където се намира всъщност психиката на човека, или както тук е наречено на схемата, делението на душата. Олам Ацилут, това е съответства на Нешема и включва, както виждате ли, ги показваш аз за нисъл. Да, да. Включва Кетир, Хохма и Бина, където Кетир се нарича на еврейски Ехида, а Хохма се нарича Хия, а Нешема е Бина. Това е божествения план на душата и на духа. Като душата се намира в сферата на Бина, не мога да... На Бина, а духа вече е Хия и Ехида. Олам Брия съответства на Руах. Тоест на менталния план на разума и ума. Руах се намира в Тиферет, виждате. И всъщност тук се намира индивидуалността на човека или, както учителя я нарича, божествената душа на човека. Индивидуалността. Олам Ейцира се намира в Нефеш, т.е. астралния план на сърцето. И последната част е Ктув или Гув. Това е всъщност Малкут, където се намира физическото ни тяло. Ние непрекъснато ще говорим на тези теми, така че ще ги запомните. Учителя в някой от беседите е споменавал и Нефеш, и Руах, и Нешема. Има ги в отделни беседи. В беседите на Великата майка той говори за Нефеш, но за съжаление там са го записали Невеш. С В вместо Ф. Еми, най-вероятно не е знаел, но... Редактор е Невеш. Не само редактора, тези, които са записвали, явно не са били запознати с Кабала. Но се вижда, че учителя още 17-та година си вкарва в словото
тези термин. Понятия, тези термини, които са чисто кабалистични. И затова в по-късните години казва, че вие не може да разберете беседите ми, ако не знаете кабала. И затова това са първични познания, които не се притеснявайте, не се опитвайте на Исус да ги учите. Постепенно ще ги изучим. Таблицата е много ясна. Следващите области на дървото на живота, това са така наречените триади. Първият триъгълник, за който говорихме, който е Божествения свят, Ацилут, това е Кетер, Хохма и Бина. Така наречената небесна триада, тя е интелектуална триада и там са метафизичните атрибути на Бога. Нематериалния свят, света на еманациите, на излъчванията, т.е. там е Божествения, вечния аз или същността, както казва учителя, на човека, духа на човека. Втория триъгълник, Хесед Гебура Тиферет, се нарича, както виждате тук, етичен триъгълник или морална. Това е света на творението, това е висшия аз или индивидуалността. Следващия триъгълник, и виждате, че само небесният триъгълник е нагоре. Е нагоре. Еволюционен. Всички останали са инволюционни триъгълници. Оп. Добре, аз на ние се опитвам. Третия триъгълник казахме, че е Нецах, Хот, Есот. Това е така наречения астрален триъгълник или психичната триада. А още се нарича и магична, защото Есот е сефирата на магията. Това е царството всъщност на нашата личност, на нашето его, което е заето само с светския живот. Уравновесяването на трите сфери на тази триада е първата стъпка, която херметичният ученик трябва да извърши. Защото по-високите клони на дървото, триъгълници, могат да бъдат сериозно изследвани само когато астралният дом е подреден. Тоест, учителя за това, което казва ум, сърце и воля, че трябва да имаме равностранен триъгълник, това е изискването на тая триада. И последната десета сефира, това е Малкут, физическия свят, света на действието, това е крайният резултат от предишните сефири и образува хармонията на света. Тоест, не трябва, значи едно трябва винаги да помни. Няма ниша и виша сефира. Няма ниш и виш триъгълник. Значи всичко е божествено в дървото на живота. Вече в дървото на познаване на доброто и злото, там имаме и други влияния. Но тук всичко е божествено. Малкут е толкова божествена, колкото и Кетер. Само, че имаме различна изява на божественото. Но всичко е еднакво божествено. Аз мисля, че тук нещо има недоразумение. Астрален, добре, горе, интелектуален. Интелектуален, но нарича се етичен. Ема, тук го пише интелект. Да, интелект е, но тук, понеже в този триъгълник работим върху индивидуалността, където да. Трябва да изчистим цялата си карма, затова трябва ни етика, морал, да можем да изчистим. Затова в някои школи го наричат етичен и така е познат. Затова така съм ви го написала. Понеже тук пише интелект. Да, интелектът е. Интелектът бачи виж интелект. Да, в Тиферет. Да. Става въпрос за етика и морал, но виша етика и виш морал. Следващите компоненти на дървото на живота, това са трите колони. Ето, дясна, лява и средна колона. Като дясната, бялата колона, това е колоната на силата, на милосърдието, мъжкия принцип. Яхин. Или Яхин. Тя е положителна, активна сила и е елемента огън. Съставена е от сефирите. Ще ги покажа. Ето го. Хохма, Хесед и Нецах.
Лявата колона е женския принцип, тъмната колона още се нарича, колоната на формата, на строгостта, нарича се Боаз. Тя е отрицателна, ето тук виждате знака минус, отрицателна, пасивна и е представител на елемента вода. Включва в себе си сефирите Бина, Гебура и Хот. И централната колона, която е колоната на равновесието, на хармонията, на умереността и на благостта, включва в себе си Кетер, който е представител на духа. Не сефирата Даат, където се намира нашата душа, Тиферет, където се намира ума, Есот, сърцето и Малкут, физическото тяло. Този път от Малкут към Кетер се нарича пътя на стрелата. Значи имаме един път, който слиза през Кетер, през всичките сефири се нарича пътя на светкавицата, а пътя на стрелата е само посредната колона от Малкут към Кетер. Това е всъщност и пътя на мистика и пътя на ученика. Това е най-трудният път. А по пътя обратния на сефирите е на змията? На змията, сега ще го покажа просто. Не казах, защото тук я нямам нарисувана. Дървото на живота в Малкут, всъщност от тук започваме, когато вече сме се осъзнали от Малкут, почваме търсението си към школата. Но това после ще го говорим. И това е директната връзка. Земя, защото тук е земята, нали, като елементи земя и въздух е горе в Кетер. Значи имаме огън, вода, въздух, земя, кръста. Ими така го дават. Друго, което ще срещаме, когато учим кабалата, това са двете лица. Ето тук имаме тая схема. Двете лица, горно и долно. Горното лице се нарича лице на милосърдието. То включва Кетер, Хохма, Бина и Тиферет, като Даат се явява като негов център. То определя космичната роля на живота. Долното лице е лице на строгостта. То включва сефирите Тиферет, Нецах, Хот и Малкут. Като центъра му е Есот. Виждате, че имаме един триъгълник, Тиферет, Хесет, Гебура, който не влиза в това деление и който е интересен. Защо? Защото тук е всъщност в психичното тяло, тук е нашата душа, божествена душа, която обработва всичко, което е натрупала чрез личността като карма. Тя го пречиства и тогава вече правим през Тиферет връзка нагоре с горното лице. Цветовете трябва да бъдат обратни. Горе да е светло, долу да е тъмно. И така са го направили. Аз използвам готови схеми. Не са знаели. Така са мислили. За сега все още не мога да чертая на компютър. И сега идваме до вече едни други символи в кабалата, за които ще поговорим. Значи, ето го единия свещник, менората. Това е храмовия свещник. Това е всъщност дървото на живота. Тази конструкция е определена от Моисей в Изход. Ето тук съм ви дала един скален релеф. Това е в паметник, такъв видяхме го снег в Израел. А това е от книгата, която ми подариха във Франция, от школата на Михаил Иванов. Тя има активни и пасивни сефири в ляво и в дясно и една централна. Ето тук на тази схема се виждат сефирите, като централната колона е по средата. Долу
е Малкут и при всяка връзка са сефирите, които са по средната колона. Оригиналната менора е със 7 рамене и е стояла в храма на Соломон. В храма имало 10 такива свещника. По едно пълно дърво във всяка сефира на великото дърво, образувано от техния брой. Нали това го казахме? Тук, да. Когато римляните разрушават храма, те си носят. Те бягат и си носят менората. Менората. Всъщност, значи, менората е първичната форма, от която после е изградено дървото. Това, да, това е всъщност дървото на живота. Всички сефири могат се видят. И по нея са и 10-те Божи заповеди, дадени от Моисей. Ще ги учим по-нататък. Иначе тук сефирите са както следва: Хохма, Бина, Хесед, Гебура, Нецах, Хот. А посредната са Кетер, Даат, Тиферет, Есот и опа, и Малкут долу. Има обаче още един свещник, Ханукия, празничен свещник. Това е с 9, ето го тук. Не знам къде е ударението, Ханукия ли или Ханукия, не знам. Как? На Хануки. Кия, да. Не знам. Между другото, когато бях в Израел, когато говориха за различни библейски личности, аз не мога да разбера за кого говоря, защото така го изрича, че в моето съзнание изобщо нищо не ми говори. Тоест, ние тук сме свикнали по един начин да казваме на Исус, те по друг начин го изговарят, така че... Jesus. Извинявайте, че не ви казвам правилно названията, които са еврейски. Да, кажи ми ли това? Да, да. Като ханукалната менора, т.е. свещник, казахме, че е с 9 рамена и външно напомня на храмовия свещник, но има друг происход. 8-те рамена на свещника, не централната, тези, символизира чудото, станало през 168 година преди новата ера, по времето на Юда Макавей, когато дневният запас от свещеното масло, намерено в осквернения храм, стигнало за 8 дни, като горяло непрекъснато. Празника напомня на вярващите евреи за повторното освещаване на храма в Йерусалим. Празника започва на 25-я ден на еврейския месец Кислев, ноември или между ноември и декември, в продължение на 8 дни. Във всички синагоги и във всяко еврейско семейство по света се палят свещите в ритуалния свещник Ханукия. Пали се една основна свещ, която е по средата, наречена Шамаша, която заема централно място и пази светостта на ханукията от осквернявани. С нея се палят останалите свещи, съответстващи на поредния ден от празника. В чест на празника във всеки еврейски дом се поставя такъв свещник на прозореца, а на децата се раздават подаръци и лакомства. Това всъщност прилича на нашата Коледа. Но те честват друго събитие. И затова ви показах двата свещника. Така. Тук не го е показал сега Михаил, но другото... Другият елемент от дървото на живота, това е стълбата на Яков, който е много разпространен символ, аналог на сефиротичното дърво и има като негово осево значение. Уста на Вселената, посредата, средната колона,
е стълба, по която се извършва постоянно движение на изкачване и склизане на различни същества от различни нива. Стълбата е вертикален мост, издигащ се през всички светове, като стъпалата са различните нива на универсалната проявеност. И тук ние това ще го учим по-нататък отново, но ето виждате света целуче. Показваш ли, че не мога с стрелката? Аз ще показвам. Ето, аз ще показвам. Да... Ето го света целут. Виждате, че света брия, кетер на брия съвпада с тиферет на целут. Припокриват се. Тоест, горното лице на последващия свят се припокрива с долното лице на по-горния свят. Това исках да покажа, защото тук го имам начертано. Айде, покажи го. Значи, това са четирите свята и тук се показва как по системата, която изучаваме, влизат едно в друго, така че тиферет на долния свят да съвпада... Кетер на долния свят да съвпада с тиферет на горния. И това е, ето, тиферет на горния съвпада с кетер, тиферет на горния съвпада с кетер. И по този начин събрани, съвместени едно в друго, се получава този вид, като нали, Ацилут и Брия имат по три сефири, и Ецира и Брия, и така става всъщност, така се изобразява къде е Есия. Асия и Брия се докосват, и Ецира и Ацилут се докосват един в друг, а другите се съвместяват. Значи, тук казахме, че долното лице на по-горния свят се припокрива с горно лице на следващия свят. Като виждате, че, както каза и Христо, кетер на следващия свят се припокрива с тиферет на предния свят. А малкут на Ацилут става тиферет на Брия. И имаме две точки, които са интересни. Значи, там където свършва Ацилут, малкут на Ацилут, се явява тиферет на Брия и същевременно кетер на Ецира. Това са точките, в които после, когато учим нали, психиката на човека как се развива, това са точките, в които можем да направим трансформация и да преминем от един тип съзнание в друг тип съзнание. И следващата подобна точка е точката, където имаме малкут на Брия, кетер на Асия и същевременно тиферет на Ецира. Тиферет се явява кръстопътна точка. Да, и тук всъщност казах, че това са много важни центрове на психиката на човека. Ето ги тук по друг начин представени световете. Ацилут, Брия, Ецира и Асия. Ацилут, неговия малкут съвпада с тиферет на Брия, а неговия тиферет съвпада с кетер на Брия. Същевременно Есот на Ацилут се явява Даат на Брия. Тоест, винаги Есот на по-горния свят се явява Даат на предния свят. И това са местата, през които през така наречената Несефира, оттам имаме вход за следващия свят. И не знам дали така ви е по-лесно или на тази схема ви е по-лесно. Важното е да разберете, че се припокриват. Коя? Първата. Да, просто затова ви дадах и двата варианта, за да ги видите. И после ще ги използваме непрекъснато, така че ще ги запомните. В
Неделната беседа от 17-та година, от 8 април, Яков и Исав, учителя говори. Стълбата на Яков, специално в цялата беседа за това се говори, Яков разбра значението на високата стълба, по която слизаха и възлизаха ангелите Божи. Тази стълба и до днес още стои изправена и по нея слизат и възлизат ангелите Божи. Днес тя е по-голяма и по-разклонена. И бих желал всеки от вас да види тази стълба и когато дойде до първото изстъпало, да разбере смисъла на земния живот и на страданията, които му се дават. Страданията не са нищо друго, освен обвивка, в която са скрити благата на живота. И тук ще се върна пак към предната схема. Значи, казахме, че тази стълба на Яков, по нея се движат различни същества, но кое е характерно за нея? Архангелите, които се намират в света Брия, могат да се движат само и единствено в света Брия. Т.е. от тази до тази точка. Ангелите се движат само в света Ейцира. От тази до тази точка. Човек е единствено създадено същество, което има право да се движи от Малкут на Асия до Кетер на Ацилут. Това е предимството да си човек. Разбира се, за съжаление, по-голямата част си живеят от хората само в Асия. Грижа се за стомаха си. Но целта на човека е всъщност да стане проводник на Божията воля, да може да направи проходим този път и това е работата на човека. И всяка школа на Бялото братство всъщност работи хората да могат да станат истински проводници на Божията любов, която се изявява в Кетер на Ацилут. Кажи, Мила. Значи човека може от малко на Асия до Кетер на Ацилут. Нали на Брия? На Ацилут, каза. Значи, това е много високо ниво, защото тогава ще дойде края. Трябва цялото човечество да измине този път и тогава творението ще се събере само в горно лице на Ацилут. Всичко останало ще се върне обратно като едно познание и ще се създаде нов свят. Но ние на нашия етап на развитие се борим да стигнем за сега до Тиферет на до Тиферет на Ейцира, ето е тук. До Тиферет на Ейцира, където се намира нашата божествена душа, защото повечето хора нямат връзка с божествената душа. Виждате какъв огромен и път имаме. И оттам да се прехвърлям от... на Малкут на Брия. Малкут на Брия. Оттам е така гара за прехвърляне. Да, и за това, когато направим, ако можем да извървим пътя на Голгота на Христос, нали? Той за това го дава, жертвата за Бога. Стрелата е средния път, да. Да, и влака стрела са го кръстили не случайно. Не случайно, нищо случайно няма. Защото всъщност тук можем наистина да направим връзка с Божественото в тази точка. Ама тя си е стрела, дето значи пътя София-Варна го ми дават за 2 часа. Аз пътувах с него. И зато и като ги возих от София през нощта до Айтос, японците, те казват защо през нощта, що не хванем самолет, казвам, през нощта нямам такива самолети. То няма въобще самолети. Колко време ще пътуваме с влака, ми казвам, цяла нощ. Че толкова ли бе голяма страната? А я разкажи в Япония как са разказвали за пътешествието с влака.
Япония аз говоря по едно време, гледам, защото аз говоря там къде, какво, що, центрове България. Гледам, че по едно време те иначе са с физиономии на сфинксове. Изведнъж почват да се смеят, взеха да се държат за коремите. И аз почнах да медитирам какво ми превежда моя преводач. И чувам тънгър-лънгър, тънгър-лънгър, тънгър-лънгър. Казвам, той описва нашия влак, дето пътувахме от там до там, а пък те се смеят. Защото при тях влаковете ни тънгър-лънгър не правят, защото няма между релсите разстояние, всичко е гладко, равно, спокойно. И да, и влака спира на точно определено място, къде трябва да слязат. Първа класа, не са безпокоите. Какво значи то? Мкам, ще имате чешмичка вътре и две легла едно на друго, ха-ха-ха, едно на друго. Нали, смеят се така. Някакси как не са искали да слизат в Айтос. И в Айтос казвам, айде слизаме. Тя вика, това не е гарата. И кам, где ще знаете къде? Ми тук е тъмно. Ми той дълъг влака. Гарта осветена, ние сме 2-3 вагона по-нататъка. И сега с куфарите скачат долу. Голямо преживяване имаха. И като им чукам да слизат, казват, ама гледам ги със същите костюми, същите ризи, както се качиха във влака. Пък нали, ние си обличаме пижами, той нали. Абе, и те питат, вие наистина ли спахте в този влак? Питам защо, и те после, нали, обясняваха там как се чукали главите. И не смеяли така стояли, и както са облечени, и така си слезнаха в Айтос, но точно в 6 часа. Точно в 6 часа на 60-та годишнина от заминаването на учителя преоблякоха за нула време бели дрехи, влезнаха в салона в Айтос, поклониха се на портрета на учителя и това беше така покъртително. Една сестра си свали златния пентаграм от врата и го окачи на врата. Те бяха специални японци. Единият беше водач на всички религии в Япония, другия беше представител така на ООМ-то, преводач. И така беше голяма срещата. Имахме пак приключения, защото лекцията нали, и самите молитви бяха в Айтос, в къщата, където се събират нали, на беседи. В Айтос. И след това ги заведахме и в градината. И те са си оставили обувките, защото за да влязат вътре в салона, те са събуха и с специални ни такива джапанки влязаха. И след това са си оставили обувките вътре в салона, където сме се събували. Ние изобщо не сме ги видели, не сме очаквали. И когато ги заведахме в градината, там кално беше, не е както сега. Условията бяха малко по-тежки. И... Не, 27 декември. Да, но нали, нямаше... Сега е по-изискано вече, както е в... По-подредено. И ги заведахме все пак в стаичката на учителя, наистина, защото един от тях можеше... Той просто имаше невероятна сетивност, усещаше енергиите и просто застина в стаечката, където нали, влизаме да се молим на учителя. Излязаха със сълзи на очи оттам и по едно време съвсем така тихичко казват, ами сега къде са ни обувките. Те мислили, че както те имат нали, такова цялостно... Двор с разни такива нали, салони. Мислят, че така е и в Айтос. Обаче къщата в Айтос заключена вече, нали, след като е минало нали, вече молитва и всичко, и хората са се отишли по работа. И ние трябваше да те издирваме обувките. Те по джапанки. Беше... На 27 декември. А Галя предната вечер в Айтос ангажира хотелска стая,
за да може сутринта, преди да дойдат в 6 часа, да се изкъпят. Те да правят душ, защото цялата им раса считат за лошо отношение към Бога, ако те не се очистят. Преди молитва. Да, и те трябва да се искат. Чистотата при тях е закон. При нас учителя се опитва да го въвежда вече 100 години. Добре, че сега ковита помага. Така стълбата на Яков казахме. Така, ключово познание, което трябва да запомните, разбира се, в различните школи на Кабала по различен начин го дават, но ние се движим според това, което е оставила Дайан Форчен, т.е. Златна зора. Казахме, че Златна зора всъщност познанията ги е получила от розенкройцерите и затова ние смятаме, че това е най-близко до нас, защото розенкройцерите са наследници на нашите богомили. Така че много е важно това да го запомните, че в микрокосмоса човек дървото на живота е обърнато обратно. Тоест, дясната колона се намира в нашата лява част, лявата колона на макросвета се намира в нашата дясна част. Този ключ е много важен за отключване на дървото на живота в човека и е изиграл лоша шега на много кабалисти, казва Дайан Форчен, защото много кабалисти смятат, нали, че както е в макрокосмоса, така и в микрокосмоса. Но ние сме огледално отражение на макрокосмоса. Не е паралелно, през фокус. През фокус, да. Огледално. Кажи, в единия случай сме пред храма, а в другия случай сме вътре в храма. Ние сме храма вече. Да, ние сме храма. Така че затова съм ви го сложила тук, да, да, за да запомните, че всъщност бина се намира на положение ляво око. Дясно. Дясно око, дясно око. А хохма е ляво. Мисля за хохма, казвам бина, както и да е. Извинявайте. Така, още един от елементите, за който до сега не бях говорила, змията. Това е пътя на змията. Значи всеки човек, абсолютно всеки, няма значение дали е в школа или не, се движи по пътя на змията. Тоест, трябва да изминем всички пътища, значи змията обикаля и се докосва до абсолютно всички пътища. Ето тук, виждате. Така че ние трябва да минем през всички пътища на съзнанието, за да можем да усвоим уроците на дървото на живота. Или тази змия, може да я наричем и кундалини. В тази схема е даден на и пътя на светкавицата. Нали, виждате тук. То малко трудно. Пътя на змията. Само ученика, казах, може да се движи по средната колона, чрез методите на школата, в която е. Окултистите се движат по лявата колона, по пътя на разума. За тях добродетелите не са от значение, важни са силите. А мистика се движи по пътя на сърцето. И в двата случая обаче нямаме цялостност. Защото трябва да имаме и знание, и развито сърце, средната колона. Защото и в двата случая може да залитнем към клифите, които се намират отстрани на дървото на живота. И виждаме пример, примерно с Кроули. Той е бил невероятен окултист, но понеже не е изработвал добродетели, е залитнал към клифите, към черното магиосничество. И имаме и такива светци, дет казваме глупави светци, които развиват добродетели, милосърдие, обаче всеки може да ги излъжи, да ги подлъжи и нямат знания.
А истинският път за развитие на човека е средната колона, където имаме и знания, и добродетели. Прилагани на знанията. Той е като магистрала между градове, пътя на змията. Да. Не минава през градовете, обикаля. И тук, виждате, значи, на тази схема много е хубава. Тези, които са я правили, добре са я направили. Значи, тук са дадени и буквите от името на Бога, Йодхей, Ваохей. Дадени са и елементите. Дадени са и боите на картите Таро. Нали, ето ги пентакли, мечове, чаши, жезли. Дадени са и как са разположени чакрите в човека. Според дървото на живота. Значи... Ми не можах да я намеря в цвят. Съжалявам, милички, аз не мога да чертая на компютър и вземам готови схеми от различни школи. Да, просто може би с помощта на Миленчето ще направим наши схеми после. Това може да се принесе на голямата. Да, понеже тя е майстор. Така. Така, сега да продължим с Михаил Иванов. Ето сега вече имате основните елементи на дървото на сефиротите. Какво ще правите с тях? Въвеждането, така, преди да продължа с Михаил, ето тук съм ви дала как всъщност можем да начертаем дървото на живота. Преди да се излъча от цялото дърво, имаме импулс, т.е. една линия, която е от първия импулс излъчена на Бога. И ние започваме да чертаем. Тук намерих откъде начертано. Значи, начертаваме една права линия и една окръжност. Там, където тази окръжност пресече правата линия, начертаваме втора окръжност. Значи, първият свят е света Ацилут. Вторият свят, кой беше? Брия. Там, където втория кръг пресече линията, там е центъра, с който очертаваме третата окръжност, или това е света Ецира. И там, където се пресече линията с третата окръжност, правим четвърта окръжност, това е света Асия. Така, следващата стъпка. Вече сме ги начертали. Там, където са се пресекли първите две окръжности, тази пресечна точка и тази пресечна точка, всъщност това са Хохма и Бина. Там, където са се пресекли първа и трета центъра, т.е. на втората окръжност, тук е Даат. И после идва. След това идва Гебура. Гебура, ето е Гебура и Хесед. Там, където са Гебура и Хесед, правим по една окръжност със същия радиус. И всъщност така получаваме, виждате тук, цветето на живота. Затова са начертани тези окръжности. Ход и Нецах, още по една окръжност, т.е. 8 окръжности чертаеми. И така се получава ето това цвете на живота, което го имаме и вънка, което го е направил и Михаил Иванов в цветовата гама. И така тези центрове се очертават като център на отделните сефири.
Като после, оп, после ги съединяваме с линии и получаваме горно, долно лице и цялото дърво на живота. Стана ли ясно? Добре ли го? Не е трудно. Просто го намерих в тази френската книга, която е от школата на Михаил. И реших, че така е добре унагледено. Може вкъщи да се опитате да се го начертаете. Е, може по-просто. И ми така са го дали. Не можах да намеря по друг начин. Ти по-рано го чертаеше на дъската, но нямаме такава възможност. Ама това е начина. Защото така се образуват самия импулс, така върви. Значи, като начертаем една линия и определим, че това е кетер, това е тук долу малко, делим на 5 равни части. Това са 5 центъра на тези сефири. Ето ги, 1, 2, 3, 4, 5. Всъщност на 4, 3, на 4 равни части. Като ги начертаем окръжностите, там където те са пресичат една друга, получава по-просто. Еми, не, както ме е по-лесно. Понеже така, всъщност, мислим и за световете. Нали? Първо е света Целут, след това е света Брия, след това е Цира и накрая Сия. Така, всъщност, си представяме и световете. Представяме се за Господ в неговата поза, как черта и с пергела, нали с пергела? Да, има и така. Демиурга. Да. С пергела, ето масона. Така, въвеждането, казва Михаил Иванов, на хората в светилището на Бога е много сериозна отговорност за всеки наставник, защото той знае, че малцина са готови да разбират тези идеи и да ги използват и прилагат правилно. Да не говорим за онези, които си служат с тези идеи за крайно съдителни магически практики, защото не могат да осъзнаят техния свещен характер. Те тутък си ще си въобразят, че могат да се разхождат между тези имена и тези сефири, както в градския парк и да се жонглират със сферите като със топки. Трябва с голямо смирение и почитание да пристъпваме към това познание, за да можем да извлечем от него великите прозрения. Затова не е достатъчно само да разгледате 2-3 пъти схемата, да запомните имената и от време на време да ги вмятате в някой разговор. За да се превърне дървото на сефирите в основа за истинска, дълбока, духовна работа, то трябва да стане обект на постоянна медитация. Постарайте се, без да бързате, да усвоите тези идеи и понятия и да ги смелите. И не се учудвайте, като ме чувате да употребявам термини и сферата на храненето. Тази медитация върху дървото на сефирите справо може да бъде сравнена с храненето. Всеки ден се хранете, за да поддържате своето здраве. Сред цялото многообразие от храни, избирайте няколко и то не едни и същи всеки ден. И вижте, учителя в колко беседи ни дава да казваме определени думи по 10 пъти. Защо не по 7, по 5, по 6, 10 пъти. Това е за да обикаляме дървото на живота в своя микрокосмос, казвайки тези думи, привличайки тази енергия, за да осветяваме тялото си, да задвижваме енергиите на дървото на живота в нашето тяло и в нашата психика. Моля? Сред цялото многообразие от храни, така казах го това, на дървото на сефиротите също откривате безкрайно разнообразие от храни, защото то се явява отражение на битието. Разбира се, в него са представени и религията, и философията, както и истинския морал, но също и науката и изкуството, за да се научите да се храните с тях всеки ден. И
Аз по-рано правех на всички по едно дърво на живота в къщи да си стои на място, където колкото пъти минеш на ден да го видиш. Или пък да бъде в тефтерчето ти заедно с тебе. Докато го оживиш вътре в себе си. Вярно е, че много свети люди и мистици са успели да израснат духовно, без да са изучавали дървото на сефиротите. И все пак, изучаването му дава по-ясна представа за работата, която ни предстои, и този метод може да ви съпътства пред целия ви живот. Няма друга схема, която да превъзхожда дървото на живота. Следвайте я и съзнанието ви ще престане да блуждае и да се скита безцелно. А колкото повече усилия полагате и колкото повече напредвате в този път, толкова повече благословие ще се излива върху вас. Какво е това сега в дясно? Това е едно дърво на живота и ми хареса, защото виждате как се изливат енергиите по средната колона. Нали, това е йод, хей, вао, хей. И тук се излива непрекъснато енергията надолу към мълкот. Така ми хареса. Обръщайки се често към дървото на сефиротите, вие запълвате своите вътрешни светилници и тази светлина не само ще ви озари, но и ще ви причисти, укрепи, оживотвори и най-важното ще ви изпълни с красота. Възможно е никога да не разберете напълно този символ, а още повече да реализирате в себе си добродетелите и силите скрити зад него. Но той ще бъде постоянно пред вас като един съвършен образ на един идеален свят, който ще ви тегли винаги нагоре към висините. Да полетим нагоре към висините. Искаш да го снимеш? И тук съм ви дала една мисъл от Кабала. Разумните сами ще постигнат същността на Кабала. Умните ще разбират само нейната теория. Умните са в ход. Разумните са в вина. Глупавите изобщо няма да я разберат, а неразумните въобще няма да се заинтересуват от нея. Тази максима на мен много ми харесва. От древните кабалисти запазва. Разумните сами ще постигнат същността на Кабала. Умните ще разбират само нейната теория. Глупавите изобщо няма да я разбират, а неразумните въобще няма да се заинтересуват от нея. Но виждате, че учителя в словото си непрекъснато ни насочва към дървото на живота и към изучаването на Кабала. Даже в младежки окултен клас направо им казва: това, което ви преподавам, без Кабала нищо няма да разберете. А ние постепенно с азбуката на Кабала ще видите, че след 2-3 години всичко ще ви е ясно. Без много усилия. Чак пък всичко. Чак 2-3 години, мисля, че много. Много ли? Присъстващите, къде ще са напред? Не, говоря, че постепенно оживява. Аз и до ден днешен не мога да кажа, че зная Кабала, защото Кабала е начин на живот. Тя не е да прочетеш две книги и да кажеш, че я знаеш, защото във всяка една сефира имаш много изненади. Казахме, че във всяка една сефира се намира по едно дърво на живота. И когато изработваш, примерно да речем, в сефирата Малкут, добродетелта е смирение. Да, но в Малкут имаме също 10 сефири. И това смирение, докато го миниш по 10 различни начина, ще те изпитват, както си знаят. И ще подложат на такива изпити, на каквито не си и очаквал. И затова по-хубаво да казваме, че ни трябва повечко време, за да минаваме по-плавно през изпитите. Защото познаването на Кабала, това означава изработването на добродетелите, а не правенето на магии.
Защото правенето на магии те хвърля в друго дърво на живота. С обратен знак. Ами това беше за днеска. Някакви въпроси? Ами благодаря ви за вниманието. Следващия път продължаваме вече с ангелските йерархии.